Към този момент няма каквито и да е данни за убийство. Възможните версии, по които в момента работи полицията, е нещастен случай, както и склоняване към самоубийство. Няма данни за чужда намеса, няма каквито и да е данни от насилие върху детето преди инцидента. Детето е открито починало само в стаята. Установено е, че в касата на бащата на детето са открити 19 боеприпаса. Това са патрони 16 калибър, за които той самият няма надлежно разрешение за държанието им.